Папа Франциск претърпя лек инцидент по време на посещението си в Колумбия. Светият отец получи рана на лицето, когато папа мобилът спря рязко насред тълпа от хора в град Картахена. При неочакваното спиране папата се блъсна в едно от стъклата. 80-годишният Франциск приветстваше събралото се множество в бедняшкия квартал Сан-Франциско, когато автомобилът му наби спирачки, за да не блъсне застанал на пътя му човек. Един от телохранителите помогна да се изправи и почисти с бяла кърпичка капките кръв, покапали по белите одежди на светия отец. Инцидентът не успя да помрачи събитието и ръководителят на Римокатолическата църква се появи отново с чисти дрехи и лепенка над веждата, за да произнесе молитвата «Ангел Господен». Папа Франциск ще се върне днес в Рим след 5-дневната си визита в Колумбия.